от тия 40 могат да купят 25 души. И ще стане. И ми да, е така, да. Ама иначе тази сграда не мога да съществува по-нататък. Не от мене, бе, от Европейски съюз, не мога да се купи, пак не мога да съществува. Бре, не може. Тия, които ще купат, ще го направят да съществува. А, не могат да го направят. Добре. Добре, бе, ето аз ви казвам. Да, гарантите ще ги... Ама е, вие как сметате? Няма го социалистическото. Всичко е на пазарна икономика. Ще бъде той, който къде не лекар там. А не, я 3,5. Това умре тази работа. Тук има пазар на труда. И на този пазар на труда ще останат тия 20 души, които действително имате го. На труда, аз не съм го измислил. 21 година работим пазарна икономика. И аз понеже искам Санданска община, дали съм аз кмет, следващия мандат не се знае, ако ме е доста, пак се гарантирам и ще ме бият, да знаете, а и без вас, а така, без да се пише от медиите. Не, записваме. Така, нали, мисля, казвам си го, що да ни го кажа. Защо да не пише? И да се напише. Мисълта беше друга. Искам тази община и за бъдеще да има поликлиника. Как се казвате? За пети път, ама аз ще ви в кое место се подписвам? Този списък е от 2009, аз ви казвам, че след... А, вас на 2015 мога да ви текне нещо друго. А там не сме детската градина, нати кърпичките, там и кърпичките. Чакайте, господин Кърпички, вие казахте, че сте економисти. Ние сме хора, лекари, ние не сме економисти, избяхме като пилета в кълчина, когато ни представиха тази оферта. Кой ви представиш? Ние бяхме... Кой ви представи, питам? Еми, не знам кой ви представи. Някой, който си прокара линията и... Не. Кажете кой не. Чакайте да се изкажа като доктор. Ама кажете кой ви представи, докторите или аз? Докторите, които вие сте ги така лекичко канализирали какво да правят. Кои са канализирали? Чакайте ме да се изкажа, бе, господин кмете. Оставете ме да се изкажа. Вие сте на юг, има на събори. Няма значение на който. Чакай, и аз със своя мъж съм приятел. Него ли се го канализирам? Ами може и него да сте го канализирал, не знам. И слушайте ме сега. Значи ние не бяхме наясно какво трябва, какво може и какво ще стане. Подписахме се, защото бяхме като билета в кълчища на този етап, но там пак пише или продажба, или наем за 10 години. Можете да прочетете решението на общинския съвет. Искам да си довърша приказката все пак. След това, когато разбрахме какво ни се гласи, какъв голям нож ни гласите след това, ние направихме 15 списъка, които вие въобще не желаете да ги погледнете и да ги уважите. А да, ето го. Значително е 15, списък, един его. Мога ли да се изкажа все пак? Не 15, дай 15 списъка, не бе говориш глупости. Последния списък сега... Дай 15 списъка, бе, един списък имаш. Къде е списък, доктор Кърчев, при доктор Янков е, вижте го, 35 човека са, които са против приватизирането. Кажете, кои са колегите, които искат да приватизират и кажете, нормално ли е 5 човека да искат 35, да не искат и вие да настоявате да продавате. Значи, това имаше при социализма уравниловка. Тук има пазарна икономика. Колеги, аз ще ви кажа, вчера една делегация, бяхме в Фройденщад, Германия, град, чуйте ми хубаво, искам това да ви кажа, защото мисля, че съм видял повече от вас. Значи, той е на 80 км южно от Штутгарт, на 40 км е от Франската и Швейцарската граница. И имахме едно от точките ни беше посещение на болницата. С нас имаше 5 ученика имаше с нас от гимназията, професионалната гимназия и трима бяха от земеделски. Бехме в болницата. И там поликлиника и болница едно. И там ще кажа нещо друго, което друга. Чуй ми хубаво сега. И там някой от нас се изпозна. Доктор Митрева, извинявам се. Дора Митрева беше като учителка по немски и така, и пита, добре, държавата как управлява там? Всички ни се насмяха. За какво държавно говорите? При нас е държавно, само пощата. Вие разберете, че политиката на партията
и правителството, което са на власт, е такава да се приватизира. Вие това трябва да го разберете. И аз като ви го казвам, запомнете ми думичките, че утре други ден ще съжалявате, че за тази сума не си сте купили кабинетите. Аз не мога да ме остава. Има се общински съвет, който решава. Аз съм оправа предложение. Абе, нахми да ти кажа, бе, човек. 29 човека е общинския съвет. 29 човека е общинския съвет. За да мине едно решение, да вземе едно решение, е необходимо по 50 плюс 1. Това означава 15 човека. 15 човека взимат решение. Вашето решение си е само приказка. Общинския съвет, чуйте ми хубаво, аз говоря от закона за местно самоуправление. Моите ми говори. Общинският съвет е органа на територията на дадена община, който разполага с общинското имущество.